Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. $200 милиона повече в бюджета от по-високи такси за хазарта. Това решиха депутатите на извънредно заседание на ресорната парламентарна комисия и предлагат допълнителните постъпления да отидат за образование, здравеопазване и култура. Посвети у нас започва. Набързо, без дебати, въпреки критиките на експерти и опозиция, Комисията по конституционни въпроси прие промените в основния закон. Най-важното според мен, което постигнахме днес и непрекъсваемост на действието на законодателната власт в България. Ще отправим искане до Конституционния съд за отхвърляне на измененията, които така наречената сглобка ще прокарат. Ще остана ли партията на Александър Вучич начело на Сърбия? Наживо какво показват първите резултати от парламентарните и местни избори? На работа по Коледа какви надници ни дължат работодателите? Интересът към България за транспортни и логистични хъбове расте, независимо от шенгенската перспектива. Анализ след новините. Това са новините, посвети у нас в неделя, 17 декември. Добър вечер! Повече пари за образование, здравеопазване и култура за сметка на по-високи такси върху хазарта. Според финансовия министър, те ще донесат $200 милиона повече в хазната. На извънредно заседание на бюджетната комисия депутатите приеха на второ четене план сметката за следващата година. Тя предвижда още увеличение на пенсиите и на минималната работна заплата. Какви са параметрите в бюджет 2024 и как протече заседанието, Николай Минков проследи работата на депутатите. Здравейте, след 6 часа и половина заседание ударно бюджетната комисия успя да обсъди на второ четене план сметката на държавата и ако разчетите бъдат спазени, още следващата седмица ще мине и гласуването в пленарната зала. Какви са параметрите? Нека да ги припомним. 3% дефицит при ръст на брутния вътрешен продукт от 3,2% и 4,8% инфлация. От 1 януари се вдига минималната заплата, от средата на годината се повишава пенсията с 11% по швейцарското правило. Вижте и подробностите. Ръст на заплати в детски градини и ясли, отпускане на средства за обучение на студенти в чужбина, повече пари за детски онкоцентър и за медицински изделия за инвалиди са част от предложенията на мнозинството. Относно Националната детска болница, за катализиране на процеса по изграждането и залагаме задължени Министерски съвет да авторизира проекта за проектиране на Националната детска болница. Това реално няма фискален ефект, но за сметка на това е ясен ангажимент от страна на държавата, че ще направи необходимото детската болница да бъде максимално бързо изградена. От ГЕРБ обявиха, че проблемът с парите за култура е решен. Се предоставят допълнително 68 милиона лева в сектор култура. Смятам, че това е една много така важна и съществена стъпка напред към това да покажем колко важна е именно сферата на българската култура. Повишават се заплатите в НСО, отпускат се за първи път средства за ремонт на полицейските управления в страната, дават се пари за регионалните центрове на БТА. Председателят на бюджетната комисия обясни откъде ще дойдат парите. Увеличаване на таксите за хазарта за като допълнителен приходоисточник за средствата, които трябва да се осигурят за допълнителните предложения. Още повече таксите им не са пипани повече от 10 години, така че са доста неактуални, ако така мога да се каже. А опозицията се разсърди, че техните предложения са отхвърлени. Подходът, който сега следваме от години, е неправилен. Първо, в последния момент, че взимаме решение кой проект е добър и кой не е. От сега е ясно, че като почнем да гласуваме, естествено мнозинството ще си гласува по всички правила, всички проекти. А финансовият министър се похвали с рекордна капиталова програма от 12 милиарда лева.
За първи път всъщност в този бюджет се виждат проектите с тяхното стойностяване въобще в не само за общините, и за цялата национална капиталова програма. И това според мен е една добра стъпка към абсолютно пълна прозрачност. Трансферът от близо милиард от Фонда за енергийна сигурност към държавния бюджет предизвика скандал. Делян Добрев обвини Асен Василев, че нарушава европейското законодателство. И Европейската комисия, ако каже, не можете да вземете повече от 400, Европейската комисия ще поиска половиния милиард да се върне на Европейската комисия. И тогава не, няма е да лъжа. Има... Това не е вярно. Няма, ама не могат да се извадят от бюджета, се върнат, защото са изхарчени неправомерно. А крайният срок за изхарчването на те... Искате ли да ви оставят да водите комисията? Знаете ли кое е невъзпитано? Да прекъсвате председателя или свой колега, когато говори. След приемането на план сметката на държавата, Асен Василев коментира новите такси за хазарта и общинските проекти. Приеха се предложения за изменение на таксите на хазартните оператори, които се вдигат средно между 2 и 4 пъти. Това генерира един допълнителен ресурс от около 200 милиона, с който ще могат да бъдат покрити направените разходи. С това, което комисията прие към момента, бюджета е изпълним. Остава по приложение 3 общинските проекти да се прецизират финално всички подадени общински проекти. Последният срок за кметовете да пратят проектите си е утре до 12 часа. И още едно извънредно заседание в парламента днес. Промените в Конституцията бяха окончателно приети от ресорната комисия. Депутатите решиха да няма прекъсване на дейността на Народното събрание и определиха от кои фигури ще може да бъде избиран служебен министър-председател. Постигнато ли беше съгласие по спорните текстове, ще разберем сега от Милена Кирова. Набързо, без дебат, очевидно след постигнато съгласие, депутатите приеха спорните текстове за около 40 минути. И въпреки критиките на конституционалистите, решиха хората, измежду които ще се избира служебен министър-председател, да бъдат председателя на Народното събрание, председателя на ВКС, управител или подуправител на БНБ, председател или негов заместник на Сметната палата, омбудсмана или негов заместник. Вижте още в репортажа. Въпреки критиките на конституционалистите, списъкът от хора, между които ще може да се избира служебен премиер, остана. Част от хората, които са предвидени, ще бъдат в своеобразен конфликт на интереси, какъвто е председателя на Сметната палата или неговите заместници. По отношение на председателя на Върховния касационен съд става дума за това, че има възражение от ВКС и смесване на разделените власти. В Гърция председателя на ВКС също е сред списъците. Така че това по-скоро засилва обстоятелството, че служебния кабинет не трябва да бъде партийно отбързан. Надяваме се, между другото, да няма скоро служебно правителство и да не се налага този текст да влиза в сила. Най-важното, според мен, което постигнахме днес, е непрекъсваемост на действието на законодателната власт в България. Защото получавайки непрекъсваемост на законодателната власт, ние получаваме контрол върху служебното правителство, което и да е то и от когато и да се ръководи то. С поставените срокове в преходните разпоредби излиза, че настоящия ВСС и изпълняващия функциите главен прокурор ще останат на постовете си вероятно още година. Не разбирам защо трябва да се слагат толкова дълги срокове, защото един за мен тотално компрометиран състав на Висшия съдебен съвет ще продължи на практика 2 години след края на мандата си своята работа. Самите конституционни промени трябва да бъдат разработени на законово ниво. Ще има изцяло нов закон за съдебната власт. Този процес отнема време. Важно е българското общество да е доволно от една страна. Нашите партньори и съюзници също да са убедени, че постигаме независимо правосъдие и отчетност на прокуратурата. Възраждане предупредиха. Ще отправим искане до Конституционния съд за отхвърляне на измененията, които така наречената сглобка ще прокара. Промените влизат в пленарната зала във вторник.
Шести ден продължава демонтажът на фигурите на паметника на Съветската армия, въпреки че вчера от БСП показаха документ от Министерството на културата, според който работата е трябвало да спре още на 14 декември. Причината не е съгласуван с експертния съвет към ресорния министър. Отрязаните фигури също продължават да стоят до монумента без да са преместени. В същото време се появи клип, който показва как от партия Възраждане са влезли в областната управа в петък. Заключената врата се оказва недостатъчна преграда за хората на Костадин Костадинов. Драконовски мерки и промени в Министерството на младежта и спорта след корупционния скандал с експерт във ведомството Иван Иванов. Той ще бъде уволнен дисциплинарно, разкри спортният министър Димитър Илиев, който беше гост на предаването Арена Спорт. От тук нататък ние ще направим промени, естествено, които да сведат до минимум, до нула възможности за такъв тип намеса, защото в крайна сметка в Министерство на спорта то е ресурсно министерство. И там, където има пари, винаги може да се намери някой, който да се изкуши да посегне. Към темите от света, гладни и отчаяни хора штурмуваха и разграбиха камиони с помощи, които влязоха в Газа от Египет. Франция призова за незабавно и трайно прекратяване на огъня след смъртта на, цитирам, твърде много цивилни. Великобритания и Германия също се обявиха за примирие, но само ако то е устойчиво в дългосрочен план. Хамас заяви, че няма да преговаря повече за освобождаване на заложници, докато Израел не прекрати военните действия в Газа. Израелският премиер обаче изтъкна, че ще продължи да оказва военен натиск над Хамас, въпреки шока от смъртта на трима заложници, убити по погрешка от израелски войници. Той завуалирано намекна, че са в ход преговори, за които съобщават американски и израелски медии. Военният натиск е необходим както за връщането на отвлечените, така и за постигането на победа над нашите врагове. Без военен натиск нямаше да създадем механизъм, довел до освобождаването на 110 заложници. Само продължаването на военния натиск ще доведе до освобождаването на всички заложници. Насоките, които давам на преговорния екип, се основават на този натиск и без него нямаме нищо. И още от света, Сърбия гласува днес на предсрочни парламентарни избори. 6,5 милиона сърби решават кои да бъдат новите 250 депутати в скупщината. В 65 общини гласуваха и за местна власт. Вотът е считан за тест за стабилността на президент Александър Вучич и преминава при висока избирателна активност. За атмосферата в Белград и очакванията след изборите включваме сега специалните ни пратеници Николай Кръстев и оператора Иван Ставрев. Добър вечер, Ники. Малко преди края на изборния ден, кой се очертава да бъде победител от днешния вот? Това е въпрос за 100 000. Просто никой още не може да каже. А и този въпрос мъчеше всички тук политически наблюдатели, избиратели, които искаха да видят какво ще се случи на 17 декември. Всъщност, нека да кажем, че тези избори са напълно непредвидими. Аз се намирам до кметството на Белград. Заставаме тук, защото именно борбата за кметството в Белград ще бъде ключова. Тук се очаква да може би да влезе нов кмет, който няма да е от управляващата партия, но за сега това са само предположения. Разбира се, днес избухна огромен скандал тук в Сърбия, затова ще са идвали избиратели от сръбската част в Босна и Херцеговина, които да гласуват. Те бяха хванати, да, от представители на независимите медии, така този скандал излезе наяве. Но всъщност, нека да видим какво точно беляза днешния ден и какви бяха основните послания на лидерите в Сърбия. Парламентарните и местни избори днес в Сърбия имат характер на референдум за управлението на партията на президента Александър Вучич след серията от масови убийства в западната ни съседка от началото на месец май. 7 месеца по-късно Сърбия е изправена пред избирателните урни в търсене на решение. 6 милиона и 600 хиляди избиратели, между които и представителите на 16 малцинства, включително и българското, гласуват с бюлетини, отпечатани на 29 езика. След като гласува президент Александър Вучич, прогнозира, че ще има абсолютно мнозинство в новия състав на скупщината. Вярвам, че избирателната листа на Сърбия не трябва да спира, ще има почти абсолютно или абсолютно мнозинство. Мисля, че това е важно условие страната да продължи по пътя на просперитета и успеха.
Политическият партньор на Вучич, лидера на сръбските социалисти и министър на външните работи Ивица Дачич, смята себе си за бъдещ премиер. Ние, Социалистическата партия на Сърбия, сме готови да допринесем с каквото можем по отношение на отговорността за по-нататъчното развитие на Сърбия. Надявам се на добър изборен резултат и на продължаване на една успешна политика, която е в интерес на Сърбия и сръбския народ. Според лидера на опозиционната партия за свобода и справедливост и основен опонент на президента Вучич, Драган Джилас, промените в страната вече са започнали. Хората са решени да живеят в страна без несигурност, да живеят нормално, без престъпност и корупция, без скок на цените, да има държава, която ще инвестира в образованието и здравеопазването, от която младите хора няма да си тръгнат. Нищо не може да спре това. Основният въпрос за сърбите в началото на дългата изборна нощ е един. Ще запази ли партията на президента Александър Вучич властта си след 10 годишно управление? Дори да бъде победител след вота, партията на Вучич и коалиционните им партньори може и да не могат да съставят правителство, което би изправило страната пред каскада от избори, а регионалните въпроси като признаването на Косово от страна на Сърбия ще продължават да бъдат проблем за стабилността на Западните Балкани и интеграцията им в Европейския съюз. И референдум у нас дали да се отделят от община Родопи и да се присъединят към Пловдив, това трябваше да решат жителите на село Белащица днес. Местният референдум обаче се провали, защото едва 16% от имащите право на глас отидоха до избирателните секции, което прави допитването нелегитимно. Минусовите температури сякаш изплашиха жителите на Белащица. До 13 часа по-малко от 10% от имащите право на глас, 1733 души, отидоха до урните. Гласувахме. Да. Няма начин. Трябва да вземем решение. Тук живеят тия хора, трябва да дойдат. Според мен това преминаване към община Пловдив има някакви задкулисни икономически интереси, които не бяха добре разяснени. Референдумът се проведе година и половина след като инициативен комитет внесе необходимите по закон над 420 подписа. И въпреки, че прокуратурата разследва процедурата, датата беше насрочена, макар решението на областния управител да се обжалва и в момента от кмета на община Родопи. Те се положиха огромни усилия в последната година да въобще не се състои референдума. Дори в последната седмица от община Родопи се изказа мнение, че референдум може и да няма, защото се обжалва във Върховен административен съд. Не можахме да разясним или да обясним, не можахме да достигнем до хората и да им разясним, че ние не сме против някоя личност, а ние считаме, че институцията община Пловдив е на съвсем различно ниво и там Белащица има много повече възможности да се развие и то да се развие много по-ускорено. Днес пред урните дойдоха и хора, които искаха да гласуват, но не откриха имената си в списъците. Трябва да се проведе декларация да ни впишат в списъците. А всъщност вие нямате тук постоянен адрес ли? Имам. От един месец имам. И паспорта ми е сменен, и всичко ми е сменено. От образуването на община Родопи през 1987 година до сега няколко населени места са се отделили от нея. Сред тях Кричим, Стамбулийски и Перущица. Последният референдум е от 2012 година в село Ягодово, където хората обаче избраха да останат в община Родопи. Пореден протест срещу насилието над животни в София. Доброволци и представители на неправителствени организации се събраха пред сградата на екоравновесие клиника Връбница. Те поискаха незабавна оставка на ръководството на дружествата и драстично подобряване в условията на общинските приюти. Още от Ния Прелджич. Приют като концлагер. Стотици животни наблъскани в тесни ръждиви клетки. Разкази за смъртни случаи, болести и ранени четириноги. Вместо лечение в клиника Връбница ги чакат изпражнения по земята, ужасяваща миризма и борба за храна до смърт. Клетките се мият без да се вадат кучетата. Пръскат си и животните с ледена вода на минус 15 градуса. Другото, което е, кастрират се животни и се изхвърлят още под опойка с кървящи рани. Десетки случаи имаме документирани, в които животните умират в мъки. Целите в кръв и вода, мокри. Протестиращите поискаха становище от столичната община и незабавни действия по проблема. Пожелаха още да видят с очите си условията и да разходят кучетата. Събота и неделя е времето, когато животинките могат да излязат от приюта,
да се разходят и да усетят човешка ласка. До клиниката обаче бяха допуснати само двама представители на неправителствени организации. Гледките, на които се натъкнаха, са достояние на обществото от години, но мерки липсват. По закон, клиниката трябва да извършва кастрация на животните, но нерядко кучетата остават в нея с години. Сменяме темата сега. До Коледа остава седмица. Предстоящите официални празници обаче за доста хора остават работни. А от инспекцията по труда напомнят, че работодателите ще трябва да платят на служителите си минимум двойна надница. Какво трябва да знаят работещите по Коледа и Нова година? Репортаж на Мариела Хубинова. За ресторантите официалните празнични дни по Коледа и Нова година обикновено са работни. Това заведение на 24 декември обаче всички ще почиват, за да споделят времето с семействата си. Винаги така го правиме, като на 23-ти подготвяме минута за вкъщи за бъдни вечер в 7 степено. Хората, нашите клиенти, които желаят, идват на 23-ти, пакетирано, взимат си го и така. На 25-ти ще работим на Коледа на нещо, ще направим пуйки, поръчки за вкъщане и работим с по-намален състав, като компенсираме хората. На Коледа в кухнята не може без готвачи. Хората са вече в празнично настроение, празнуват и някой трябва да се погрижи за тяхното настроение. За какво ще използвате парите? От финансовата компенсация? За подаръци на близките хора. По данни на инспекцията по труда, най-често малките фирми в сферата на услугите нарушават закона и не плащат по-високите надници на работещите. И напомнят, че на официалните празници 24, 25 и 26 декември, както и на 1 януари 2024 година, се полага двойна надница. В случай, че положеният за тези дни труд е извънреден, той също се заплаща допълнително. Пример, един човек, който работи от понеделник до петък нормално, събота и неделя му се явяват винаги почивни дни, то ако работи в някои от официалните празници, които сега предстоят, това за него ще се яви извънреден труд и той трябва да получи един път увеличението от 100% за това, че работи на официален празник и един път увеличението от още 100% за това, че полага извънреден труд. Тази година бъдни вечер се пада в неделя, което удължава почивните дни до 27 декември. Работещите на тази дата обаче ще бъдат компенсирани с допълнителни 75% за положения извънреден труд и то, ако не работят по график с сумирано работно време. Всеки, който през януари получи заплата и в нея липсва допълнителното възнаграждение за работата по Коледа и Нова година, може да подаде сигнал в Главна инспекция по труда. А колко сме склонни да похарчим за подаръци тази година, това попитахме в специална анкета в профила на БНТ Нюс в Инстаграм. Резултатите показват, че една трета от българите планират да похарчат между 50 и 100 лева, за да зарадват близките си. Всеки четвърти е отделил между 150 и 300 лева за подаръци. 23% от анкетираните декларират, че са склонни да дадат до 500 лева, а 19% от тях и по-големи суми. Кои са най-предпочитаните подаръци? Това провери Даниела Димитрова. Броени дни преди Коледа магазините и базарите в Русе са препълнени с хора в търсене на най-хубавия подарък. Дрехи и електроника са най-предпочитаните артикули, а 25% от българите са отделили до 300 лева за коледни покупки. Онлайн търговията през декември също бележи ръст между 20 и 40%. Дигиталните портфели, кредитните и дебитните карти са най-предпочитаното разплащателно средство. Кувертите за новогодишната нощ в ресторантите в Русе достигнаха 180 лева и са изчерпани още преди месец. По време на коледната суматоха в този магазин за облекло влизат стотици хора. Въпреки това оборотът през декември е по-нисък спрямо миналата година. Има криза, не както миналите години, но вземат си прокличка за банкет, за подаръчета. 19% от българите не се притесняват от високите цени, спестили са достатъчно през годината и възнамеряват да похарчат над 500 лева, за да изненадат близките си. Точно определен бюджет нямам. За родителите ми е почивка, за брат ми, понеже той се занимава с гимнастика, свързано е с тренировките му. И за партньора ми е книга, нищо особено, сантиментални неща. Други са по-скромни в плановете, но задължително държат да изберат подаръка на живо, а не през сайтове за онлайн търговия.
Нещо символично. 50 на 60 на лева. На близки, на приятели, на които празниците да са светли. Ето на, например, едни такива ангорски чорапки, които са коледнички, свещи хубави, такива нещо в този стил. Местата за новогодишната нощ в Русе са заети, въпреки по-скъпите куверти, до 180 лева на човек. Доста неща скочиха. Вечерята е малко по-дълга. Десерт, мезета, питки, баници, напитки. Програмата е включена. Фойерверките, томболата. Ще имаме аниматор, който да се занимава с децата на гостите ни. Диджеи ще имаме, които ще бъдат разположени в двете зали. Имаме и трио, което ще посреща гостите ни още в фойе. Хотелиерите също са готови да посрещат гости, но отчитат спад на румънските туристи за празниците тази година. Коледен базар с кауза. Студентите от Софийския университет благотворително продават книги за няколко неонатологични отделения в София. Ерика Шаумян разказва повече. Купи книга «Дари надежда». Надсловът на инициативата в Алма Матер. Четива от всички жанрове бяха събрали доброволците от студентския съвет на университета. Започваме и събираме още от края на тази седмица, от четвъртък, петък, включително и днес приемаме книги, но бяха останали и от други базари, тъй като това не е първия базар, който организираме. Книгите се продаваха на различни цени в зависимост от големината си. Събраните средства ще бъдат дарени на 6 нуждаещи се неонатологични отделения в столицата. Това е една от най-добрите инициативи на студентски съвет. Подаването на книги е един много добър начин да се съберат пари за тази кауза. Цял ден в фоайето на ректората жужеше от хора с коледен дух, които искаха да подкрепят каузата на студентите. За съжаление се налага и с дарителски кампании да се събират пари за такива инициативи. Смятам, че е хубаво хората, когато могат да дарят. Намирам възможност, освен да си купа книга като тази, как да мислим като Айнщайн, също така да помогна на една кауза като тази. Смятам, че всеки от нас може да допринесе с нещо. За да ни напомнят, че все пак не сме само ние в този свят, има някакви добри каузи, които може да подкрепяме. Това е втори благотворителен книжен базар в университета. Миналата година студентите събраха 3000 лева за българската Коледа. Надяват се тази година да допринесат за новата кауза с повече. Ще завършим с опера. Пореден триумф на сцената на Софийската опера и балет за спектакъла «Бохеми» от Джакомо Пучини в изпълнение на солисти от Южна Корея. Те се представят за първи път на Софийска сцена, след като през октомври постановката «Електра» на маестро Пламен Карталов спечели голямата награда на Международния оперен фестивал в Тего. Репортаж на Ирина Цонева. Трета поредна вечер «Бохеми» на Джакомо Пучини зарадва българската публика на сцената на Софийската опера и балет. Две от представленията с южнокорейски състав, а с нощи и с български солисти. Вълнуващата история на Мими и Рудолф оживя днес в изпълнението на артистите от оперния театър в Тегу със специалното участие на баритона Джон Хьок Со, който вече гостува у нас с ролите в оперите «Трубадур» и «Дон Паскуале». Ролята на Марчело в тази опера на Пучини е много голямо предизвикателство за всеки един артист, особено когато не е италианец. Изключително щастлив съм от възможността да работя отново с българските си колеги. С тях винаги откривам нещо ново. Даряват ме с енергия и огромно вдъхновение. За първи път пред взискателната българска публика застават и солистите в ролите на Мими и Рудолф. За мен е чест да бъда в София и да играя една от любимите си роли. Благодаря от сърце на българската публика за възторжените аплодисменти и днес и в петък. Това беше невероятно изживяване. И аз благодаря от сърце на вашата публика, защото тя ни даде онази сила и страст, които са толкова необходими за доброто изпълнение на всеки оперен солист. Диригент беше Пауло Андреоли, оригиналната режисура е на Бойко Богданов, а възстановката на Вера Петрова. След секунди започва рубриката ни след новините. Пристанище Бургас се готви да посрещне големи контейнеровози. Съюзът на арабските търговски камари, Италия и Аржентина проучват възможността да изградят у нас логистични хъбове. Но засиленият интерес към страната ни няма нищо общо с шенгенската перспектива. Транспортният бранш пресмята някои ползи, но също вижда и загуби, ако безвизовата зона се разшири. Какви са очакванията в този икономически сектор? Анализ от Мария Чернева в след новините. Спокойна вечер!
Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.